Здравейте! Намираме се в парк хотел Витоша, където за 15-та поредна година ще се проведе ревю спектакълът БГ Модна икона. Останете с мен, Мария Йоанна и Код Fashion TV и се насладете! Пред камерата на Код Fashion вече е Любомир Стойков. Професор, здравейте! Огромно удоволствие да си говоря с вас отново. За 15-та поредна година се провежда ревю спектакъла по връчването на наградите БГ Модна икона. Ще си позволя да ви върна 15 години назад, да ми кажете как се роди идеята за цялото събитие. Идеята за създаването на този конкурс или по-скоро класация за най-успешни и стилни българи БГ Модна икона се роди в резултат на една съпротива. Говоря за моя лична съпротива и съпротива на Академията за мода към пошлото, към грозното, към неестетичното, към кича. Тъй като България съвсем не е само страна на фалшивите герои, на измислените знаменитости, на така наречените квазири, а у нас има много стойностни личности, които със своите професионални успехи и заслуги от една страна и от друга страна със своята визуална култура, с безупречния си стил, са ярък пример за подражание, особено от младите поколения. Голямото мощно послание, което Академията за мода изпраща с наградите БГ Модна икона, е тъкмо за една, бих я нарекал, естетическа културна противоотрова, естетически антидот срещу пошлостта, срещу безобразното поведение, срещу неморалните постъпки, срещу компромисите, говоря човешки, професионални и естетически. Така че аз съм сигурен, че през тези 15 години тази противоотрова е дала своите резултати. И още нещо искам да споделя с вас и с зрителите на Код Fashion, и то е, че никакъв стил не е онази мода, която се примирява с всичко, което се случва в негативен план в обществото и въобще в света. И затова ние и чрез това събитие искаме да кажем не на войните в Украина и в Газа, да на устойчивата, на етичната мода. Защото за да има красива, истинска и завладяваща мода, трябва да цари мир и любов, трябва да има хармония, трябва да има разбирателство, трябва да има обич между хората. Бих искала да ви попитам и относно критериите. Измениха ли се те в годините, тъй като 15 години са една заветна възраст за такъв тип награди? През годините критериите не са се променили радикално. Наградата се дава за успех, за стил, за висока визуална култура, за безупречна репутация. Но сякаш повече акцента падна върху успеха, професионалния успех, защото наше схващане и убеждение е, че стилът и начина по който ние изглеждаме е фактор за този професионален успех. Не, че това е най-важното, но така или иначе трябва да окуражаваме, да насърчаваме хората, които са едновременно и отлични професионалисти, но изглеждат добре, тъй като става дума за един микс, за една комбинация между успех и между външност. Тоест не е достатъчно само някой да се облича добре, да има такива възможности, а той трябва на първо място да бъде много добър в това, което прави, да бъде пример за подражание, защото това е и целта на БГ Модна икона, да създава стойностни образци, стойностни еталони, които да следват хората, особено новите генерации. Сигурна съм, че ни предстои едно наистина грандиозно събитие. Бихте ли ни издали съвсем малко от това, което сте ни подготвили? Преди самият
така важен, сублимен момент, свързан с награждаването на новите носители на БГ Модна икона. Има няколко много приятни и красиви неща, които ще се случат. Шоуто и церемонията се открива с един великолепен танц на младите танцори Волен Драганов и Мануела Аргирова. Също така тук ще покажа своите най-нови произведения моите студенти по моден дизайн от Националната художествена академия. Те са мои студенти, те са студенти на катедра моден дизайн и на другите преподаватели, но аз им давам шанс за пореден път те да се покажат и да се представят публично, след което има гала-ревю спектакъл с участието на едни от най-добрите български дизайнери. Между тях и много носители на Златна игла. Също така, това е и ново, за първи път на БГ Модна икона ние ще връчим грамоти за принос към изкуството на грима и към естетичната медицина. Страхотно звучи, нямаме търпение да се насладим на всичко, което сте ни подготвили и разбира се, много благодарим отново за разговора. Аз благодаря за този разговор и мисля, че ако той се получава добре, това е защото симпатията е... взаимна! Пред камерата на Code Fashion говорим и с Ники Божилов. Ники, здравей! БГ Модна икона, 15 години. Кажи ми каква е емоцията да си тук? Наистина това е един страхотен повод да се събират талантливи хора и да се отличават хора, които имат отношение към модата. За 15 години наистина професорът е успял така да създаде наистина модни икони и хора, които да влияят на обществения вкус, така че пожелавам още много повече години. А какво си ни подготвил тази вечер? Специално съм подготвил малко по-функционални облекла, трансформируеми, пак в логиката на Zero Waste концепцията, определено неща, които могат да се носят по много различни начини. Надявам се да можем да го представим това и на самото дефиле. Винаги успяваш да ни изненадаш с прекрасни модели, бих казала, така че нямаме търпение да ги видим и ти пожелаваме успех. Много благодаря, успех и приятно гледане! До мен вече е Аксел Харди. Здравейте, много се радвам да ви видя тук. Кажете ми първо каква е емоцията да сте част от БГ Модна икона? Здравейте, аз вече за повече от 10 години редовно участвам и емоцията винаги е много вълнуваща, много зареждаща. Как ще мине моята колекция, как ще се възприеме, винаги се готвя специално за събитието, така че вълнуващо. До вас виждам един страхотен модел. Предполагам, че е част от новата колекция, която ще видим. Разкажете ми малко повече. Новата колекция се казва Ред в хаоса и тя е вдъхновена от хаоса в нашата държава. И аз искам като един обикновен човек, който иска да работи и да твори в някаква нормалност, да покажа как виждам хаос, виждам държавата. И тя е в хаос, обаче един красив хаос в случая, но самата колекция ще бъде в две части, хаотични форми и цветове, които напомнят хаоса в държавата, а някой може и малко по-силно да звучи, но са експлозии и войни. Хаос в света. Другата част са светли и последните са като дъга. Те изразяват, че ние всички обикновени хора искаме ред,
искаме предвидимост, за да можем да правим случая мода, да се развиваме и всеки в своята сфера. Не познавам един обикновен човек, който да иска хаос, който да иска войни. И колекцията е едно послание, което надявам се да бъде чуто, но и да не бъде чуто, аз просто искам да го кажа. И предполагам, изразявам мнението много хора и затова и моето лице е облечено в тази... Лично аз съм впечатлена, изглежда наистина много добре. Академията за мода отбелязва 15 години на БГ модна икона. Кажете ми, какво искате да пожелаете на професор Стойков по този повод? Професор Стойков е създател на историята на българската мода. Той е създател на толкова много събития и БГ модна икона е едно от това. Той създава един еталон за икона, която не само вид, но и като поведение, като избор на облекло, естетика. И мисля, че той е един стожер в съвремието, когато върлува много пошлост и много негативни течения. И той е нашия стожер за красивото, за стила, за елегантността. И затова винаги го подкрепям и винаги присъствам, когато ме покани на неговите събития. Много ви благодарим, че отново се спряхте пред нашата камера. Ви пожелаваме успех. Много се благодаря и аз за това интервю. Говорим си с още един талантлив дизайнер, Лия Каменова. Лия, здравей, много се радвам да те видя на БГ модна икона. Кажи ми как се чувстваш. Здравей, аз много се радвам да те видя. Чувствам се страхотно, както винаги у дома си. Емоциите са доста вълнуващи и нямам търпение да започне. Аз пък съм много нетърпелива да видя колекция, за която си ни подготвила. Разкажи ми малко повече за нея. Днес сме подготвили два аутфита от колекцията, която се казва Отражение на цветове. Използвали сме много интересен процес на работа, който се нарича цианотипия, позната още така в фотографията. Цветовете са синьо и бяло, материите са памук и сатен и някак си ни навеждат на мисълта, че вече ни се ходи на море, обичаме пролета, искаме да сме нежни, ефирни и с внимание към детайла подбрахме манто и корсет с панталон, както и втория аутфит, който е цял костюм от сако и панталон. Надявам се да се насладите на тези два аутфита от Рефлет. Сигурно ще се насладим. Убедена съм, че са много красиви. БГ модна икона отбелязва 15 години. Кажи ми, какво искаш да пожелаеш на професор Стойков по този повод? 15 години е една доста голяма цифра и наистина е страхотно това, което правят. Смятам, че всеки българин, който независимо в каква област твори, дали ще архитектура, мода, медицина или други, заслужава едно признание за работата си, която върши през годините. Пожелавам на Академия на мода, както и на професор Любомир Стойков, да продължават да вдъхновяват както хора от модата, така и от останалите сектори да творят и да не спират да правят това за България, защото наистина е много ценно и е важно да се отличават значимите хора. Много ти благодарим за разговора. Продължавай да ни радваш с красивите си модели. Много благодаря и на вас и на вашите зрители и насладете се на церемонията. Говорим си с Ради Лазарова. Ради, здравей! Кажи ми, как се чувстваш като гост на БГ модна икона? Здравейте, Кот Фешън! Прекрасно се чувствам. Наистина за първи път е това мое присъствие като гост. Винаги съм била бекстейдж. Енергията е друга бекстейдж. Вълнението и красотата, както да представиш колекция, така и да си гост, наистина е много красива. Радвам се, че получих покана тази година да присъствам и да пожелая на професор Стойков да има още много, много запомнящи се влиятелни личности, които да награждава, които да мотивира, да дават най-доброто от себе си, да бъдат истински добри хора, успешни както в кариерата си, така и в личния живот, да имат стил, да имат хуманност и да бъдем здрави и щастливи всички. Много ти благодаря за разговора, Ради. Пожелаваме и на теб всичко най-прекрасно и още много красиви модели, с които да ни радваш. Благодаря ви от сърце и успех!
до мен вече Ивет Апостолова. Ивет, здравей! Бих казала, много успешна година за теб. Поредно ревю на грандиозно и голямо събитие като BGM модна икона. Кажи ми, какви са емоциите ти и какво си ни подготвила? Здрасти, ами да, доста добре започва годината. Вече ми е спокойно по ревютата, имам опит, така че мисля, че всичко е наред и всичко ще мине добре. А какво би искала да пожелаеш на професор Стойков по повод 15 годишнината на BG модна икона? Ами да има още такива събития, хубави, приятни, с добри емоции. Много ти благодарим за разговора, нямаме търпение да видим ревюто ти тази вечер. Благодаря. Имам удоволствието да си говоря с Таня Скринска. Здравейте, като двоен носител на BG модна икона, кажете ми как се чувствате тази година като гост на събитието? Здравейте, чувствам се прекрасно като двукратен носител на наградата BG модна икона. Тук се чувствам като у дома си. Наистина, това е награда, която е достойна и всеки, който я притежава, трябва да бъде щастлив, но вярвам, че наградата и задължава и затова им пожелавам да я носят с достоинство. Според вас, какви качества трябва да притежава човек, за да бъде отличен с приза BG модна икона? Разбира се, на първо място е стила, но той не е достатъчен. Трябва да има безупречна репутация, да е утвърден авторитет в областта, в която се развива. И вярвам, и целия, така, всички години до сега доказват, че Академията за мода винаги отличава най-достойните българи. Тази година BG модна икона навършва 15 години от първото си издание. Какво бихте искали да пожелаете на професор Стойков по този повод? Разбира се, това е един малък своеобразен юбилей. От сърце желая на професор Стойков, който изключително отговорно и със внимание се отнася към наградите BG модна икона. Пожелавам му на първо място да е здрав. Пожелавам му винаги да има така силно творческо вдъхновение и, разбира се, да продължава да ни радва с този конкурс. Много благодарим за разговора, насладете се. Благодаря ви. Пред камерата на Code Fashion имам удоволствието да си говоря и с Ромина Тасевска. Ромина, здравей, изключително много се радвам да те видя тук. Кажи ми, какво е за теб BG модна икона? Списал, това винаги за мен е била една емблема на стил, на вкус, на този high life, където са само подбрани хора. И аз, между другото, съм дефилирала на BG модна икона не малко пъти, така тайничко отстрани съм се надявала, пък малко и да бъда от другата страна и ето, виждате как се сбъдват. Абсолютно е така. Животът ти е изцяло свързан с модата. Кажи ми, според теб, какви качества трябва да притежава човек, за да бъде отличен с приза BG модна икона? Ами, те са много качествата и добродетелите. Преди всичко добра репутация, добър имидж, наистина да бъдеш себе си в добрите норми, нали, на поведение, да се стараеш въпреки този свят, в който живеем, нали, тези размити граници на ценности, да удържиш и да бъдеш пример за хората, за твоите близки, нали, защото това е вече в днешно време някакъв дефицит. Абсолютно е така, напълно съм съгласна с думите ти. Тази година BG модна икона навършва 15 години от първото си издание. Кажи ми, какво би искала да пожелаеш на професор Стойков по този повод? Да продължава с тази интензивна работа, защото наистина това е събитие и емблема, която трябва да се запази в времето. Знам, че не е лесно. Всичко, което е толкова чудесно и изпипано, е много труд, който предполагам зрителите, дори аз, където съм от малко в телевизия, в медии, в модата, не го разбираме, но аз му пожелавам да бъде много силен, да вярва, че нещата се получават и една такава голяма признателност от всички нас, които сме по един и друг начин замесени в това събитие. Много ти благодарим за разговора и отделеното време. Наслади се на всичко, което са ни подготвили. Благодаря, с удоволствие ще наблюдавам. Пред камерата на Code Fashion имам удоволствието да си говоря с любимата ми Гери Дончева Янков. Гери, здравей, винаги е удоволствие да си говоря с теб. Кажи ми, каква е емоцията да си водеща за поредна година на BG модна икона?
Здравей, за мен също е огромно удоволствие да си говорим. Емоцията, както виждаш, е отново в еуфорична фаза. Има такива хубави, усмихнати хора, които пристъпват към това, което ще се случи. За мен е огромна чест, удоволствие и най-вече отговорност за поредна година да съм водеща на това събитие, което има за цел да отличи най-стилните и успешни българи. Нали, това е събитие не само за хора, които изглеждат добре, а които изпъкват с своята култура, със своите успехи, както професионални, така и лични. Така че това е един страхотен момент, в който аз се радвам, че участвам. БГ Модна икона навършва и 15 години от първото си издание. Какво би искала да пожелаеш на Академията за мода и на професор Любомир Стойков по този повод? Тъй като си спомням самото начало на БГ Модна икона, което беше по-плахо, по-не толкова помпозно като сега, искам да пожелая на Академията за мода и на професор Стойков да продължават със същия този динамичен темп, да надграждат, да развиват това, което са създали и да правят хората щастливи и най-вече да продължават своя дълг към обществото, да показват, да дават за пример хората, които са успели, изглеждат стилно и са с блестяща култура. Прекрасни думи, Гери. Много ти благодарим за разговора и успех на сцената. Благодаря. Говорим си с Елена Кристиано. Здравейте, много се радвам да ви видя на БГ Модна икона. Кажете ми първо как се чувствате? Здравейте, изключително с голямо настроение. Навън има прекрасна пролет, имаме едно още по-прекрасно събитие, така че всичко е прекрасно. Бих казала, че винаги сте много стилна, изглеждате чудесно. Кажете ми според вас какви качества трябва да притежава човек, за да бъде отличен с приза БГ Модна икона? Това е един много интересен приз, който със сигурност не вярвам да има строго специфична рамка. За мен една икона трябва да има своя стил и да носи своето послание. Така че не мога да го обобща с по-кратки думи. Тазгодишното издание на БГ Модна икона е 15-то и се навършват 15 години от първото издание. Какво бихте искали да пожелаете на професор Стойков по този повод? Първо, адмирации за постоянството и за желанието да се провеждат събития от този клас. Пожелавам му да има същата неустоима енергия, с която да продължава да организира тези събития, защото те са една възможност за да бъде като... Тези събития за мен са като едно огледало за това как се променя света в модата и в стила. Много благодарим за отделеното време. Насладете се на вечерта. Благодаря ви. До мен е Диана Конова. Диана, здравей! 15 години БГ Модна икона. Кажи ми какви са емоциите. Здравей, емоциите са страхотни, аз този път съм обаче като гост и наистина се радвам, че за поредна година професор Любомир Стойков ме кани на БГ Модна икона да бъда негов специален гост. А какво би искала да му пожелаеш по повод 15 годишнината на БГ Модна икона? Да продължава все така да радва всички около него, да им да ги подкрепя и да ги мотивира да се развиват и да не спира да дават всичко от себе си. Предварителният ни разговор ми спомена и доста интересни неща, които предстоят за теб. Не мога да не те попитам. Издай малко и на нашите зрители. Да, така е. Наистина, Дивизио Академи продължава да се развива, продължава да се разраства. Предстоят ни много интересни обучения, които ще бъдат в рамките на около 2 месеца извън България. Също така и Академията излиза вече на друг континент, което по-нататък ще издам. Няма все още да казвам коя ще бъде дестинацията, но ще бъде много, много интересно. Значи предстоят доста мащабни проекти и се надявам първо да ги издадеш пред камерата на Code Fashion и ние да бъдем част от тях. Да, така и обещавам, че ще бъдете първите, които ще научите всъщност Дивизио Академи къде ще се развие. Обещано в нашия ефир. Благодарим ти за разговора. И аз много ви благодаря. Имам удоволствието да си говоря с Ники Сотиров. Здравейте, много се радвам да ви видя тук. Кажете ми каква е емоцията да бъдете на БГ Модна икона? Ами,
едно култово събитие, едно от най-бляскавите. И много съм щастлив, защото тази награда е интегрална, т.е. тя не е само за визия, а е за професионални постижения и достойно духовно присъствие, което е прави още по-скъпоценна. Така че на добър час на всички номинирани и да спечелят най-добрите. Като носител на приза БГ модна икона, не мога да не ви попитам според вас какво трябва да притежава един човек, за да бъде отличен с приза? Харизма, естетика, характер, хигиена на духа и да превърне красотата в култ. А БГ модна икона навършва 15 години от първото си издание. Кажете ми, какво бихте искали да пожелаете на професор Стойков по този повод? Да е здрав, Бог да го благослови и да продължава да твори красота. Много ви благодарим за отделеното време. Насладете се. Благодаря. Успех. Пред камерата на Code Fashion имам удоволствието да си говоря с Марина Цекова, която е удостоена с приза за БГ модна икона в категория медия и журналистика. Здравейте, много се радвам да ви видя. Кажете ми първо каква е емоцията минути след награждаването. Аз си признавам, че много се вълнувам, тъй като признавам, не съм очаквала, че някога бих могла да спечеля тази награда, но и приемам и с отговорност и ще браня нейната чест и в тази година, която идва и за напред. А какво бихте искали да пожелаете на професор Стойков и Академията за мода по повод 15 годишнината на БГ модна икона? Това, което те правят, е изключително вдъхновяващо, не само за нас като хора, които взимат тази награда, а и знам за всички останали, които се интересуват от мода, които търсят напътствия за това, на къде върви модата и въобще как трябва да се развива тази толкова важна сфера от нашия живот. Така че аз много се радвам, че в тази много забързана журналистическа сфера, в която аз работя, имаме хора като професор Стойков и въобще като Академията за мода, която отново отваря и слага и поставя тази тема на дневен ред. Честито още веднъж за наградата. Беше огромно удоволствие да си поговорим с вас и пожелаваме много успехи. Благодаря ви от сърце. Мерси много. Имам удоволствието да си говоря и с Светослав Иванов. Здравейте, първо честито за наградата. Кажете ми, очаквахте ли я и какви са емоциите ви? Благодаря ви. Аз много уважавам труда на професор Стойков, защото той е един от моите преподаватели в факултета по журналистика. Вече минаха доста години, откакто го завърших. Затова много се зарадвах, когато разбрах, че ще се видим отново. Това, което споделих и тук в залата е, че свързвам думата стил с думата щастие. Защото ние цял живот сме в търсене на нашия собствен стил. Независимо какво правим, с какво занимаваме, той е достижим тогава, когато пък достигнем до щастието. Така че наистина тази награда ме радва. А какво означава тази награда за вас? Тя означава признание към труда, не само на нашия екип, но и на нашите стилисти, които наистина се стараят да направят така, че когато излезем пред обществото, пред нашите зрители, да се чувстваме добре, да се чувстваме уверени и да правим това, в което сме най-добри, уверени, че всичко друго е наред. И да изглеждате много добре, разбира се. И последен въпрос. БГ модна икона навършва 15 години. Какво бихте искали да пожелаете на професор Стойков по този повод? Пожелавам му да пази стила, да продължава да се бори за едно по-щастливо общество, което да оценява хубавите неща в живота. Аз си мисля, че професор Стойков е точно тези хора. Благодаря. Много благодарим и ние за разговор и пожелаваме много успехи. Благодаря ти.